Да обърнем внимание на тази монета, която е много странна. Така. Какво пише? Република Дойчланд 1985-2015 година. Това е написано ето тук. Ето. 1900. Виждате ли сами буква Д и най-интересното тук има гръцките Г и Е. Как да се види по-добре. Мисля, че ето така се вижда. Звездите отвътре са повредени. Има и още грешки по тази монета. Тук обърнете внимание на ето тук. Буквите. А тук е буква Д. Друга буква няма.